Здравейте, потрете на YouTube, аз съм Shadowhex и това е втория епизод на Watch Dogs. Отново, като предишния втори, нещо ми се включи смартфона, не знам защо. Така, имаме скил 3 само. Имам ли някакви точки? Не. Добре, както знаете, втори епизод беше изтрит поради копирайт на някаква песен. Реших от началото да изключа звука абсолютно на цялата игра, но видях, че може да се изключи само на музиката в колата там, общо казано. И реших да оставя звука, защото иначе щеше да бъде твърде тихо. И това е някакъв контейнер тук. Това е негър с вестник в ръка. Тук дойдох, защото видях, че има нещо като... Какво е това точно? Хапчета и пише бизнес на тях. Добре, това се намира ето тук. Ето го. Мисия ли е? Не знам какво е, да видим. Добре. Шоп. Това са хапчета тук. Какви хапчета, бе? Това са аптека. Добре. Спокойно, бе. Аз го ограбих без да искам, няма значение. Стойте, да си махна оръжието, че те са луди хора. Господи, карга си. Добре. Имал съм и юзи. Не знаех. Добре, карга си приключена. Стига, бе. Не. Звука ми е доста силен, да си го намаля. А мишката ми се движи много бързо тук и... 911, what's your emergency? Someone's waving a gun around. You gotta get over here. Оф! Давай газ! Не. Не. О, господи. Господи мили, избягах успешно за пръв път. Без да са ме подгонили. Господи мили. Добре, имаме, значи, нова точка, която да видим за какво може да я използваме. Добре, това не знам, защо не се запазило от миналия път. Аз го дигнах. Явно не се запазило. Добре, сега, както казах, не знам кое са мисиите и... Не знам това тук какво е. Да видиме. Я. Такива, добре, това е готина някаква игра. Да хващаш стотинки и нещо Супер Марио или не знам. Сега ще видиме. Опа. Значи, започва от тук някъде. Пак чух нещо с полиция. Оп, извинете. Минам напряко, е спокойно, няма визиям. Добре, това... Не, човече, извинявай, не исках така да ставам. Тръгвам пеша, защото ще ги убия иначе. Кашран! Това е nearby. Тук някъде трябва да почва. То имам чувство, че се движи това. Ето го. Accept. Добре. Искам да играя. 3, 2, 1. Супер Марио. Господи мили.
Това за време ли е? О, не! Увих едно черепче. Не, кола! О, тъпа кола! Те черепчета, какво правят, не знам. Добре, това е горе. Добре, играме за Силвър. Черепчетата добавят... По-скоро ни махат един вид от времето, само че тук добавят към това, дето сега сме изтичали. О, не, много черепчета край. Все пак това ни е първа игра. Айде, давайте, давайте. 3-2 от 3-6. Не. За малко да вземехме бронза. Да вземехме бронза, господи. Няма да игра повече, стига. И какво ни даде това? Я да видим. Нищо. Добре, би трябвало сега да се кача. Е така, добре. Ето, качвам се. Добре, да видим нещо друго. Това какво е. Я да видим. Това пак някакъв фон гейм. Това е готино. Добре, ще ми очертава чак толкова дълъг път, бе. Я да не съм. Аз да не съм ненормален. Добре. Ето тук. Така. Лекичко. Без поражения. И тук с дрифт. Добре, се от колата. Добре, това е ето там. Добре, пистолета ми го нямам в ръка, което е... О, ето го. Това ли е? Да. Значи... How to play. Явиме. Така, така. Оф. Картинките не ми се гледат. Accept. Има няколко карти май. А не, това са... Оф, господи. Добре, loading. Айде да, колко време? Wave 1 3 2 1. Пиу, пиу, пиу! О, господи, мишката ми се движи твърде бавно. Не, мишката... Твърде бавно ми се движи, не мога толкова бързо да я движа, господи. Сърце! Не, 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 не. Това не е истина, твърде бавно ми се движи мишката просто. Така е бързо, иначе... Wave 2. Виждате, адски бавно... Е така ще пром. О, не. Това порасва. Изроди, господи. Това какво е? Добре, повече дали могат да еволюират, не знам, но... Пази се, бе! О, господи, това точно до мене мина. Още ли има, бе? О, не, лагна. Бре, какво е това? Оръжие! Взех го. Име? Това е по-готино. Добре, явно в този клип само игри ще си играем. Нямам много време да снимам, така че... О, не, това оръжие доста е по-готино. Добре. Какво стана? Явно патроните ни свършиха.
Дай. Оръжието. Добре, минахме го и това. Добре, кой вейв сме? Вейв 4. Започваме. А оръжие как може да си смена? Добре, нали взех тук още едно? Нещо ми го няма. Добре. Зад мен са. Не, сам големи направо. Давайте. То път ги взех оръжията. Добре, 2. Така. Защо всичко стана квадрати? Не ми е ясно. Добре. Как сменят оръжията? Ето го бе. Holy shit. Господи мили. Така сега какво стана, не знам. Бонус уейв. Господи, бонус уейв даже ми дава. Как го минах, не знам. Фейлнах с това оръжие. Добре, как се сменяват обаче? Вече стават доста трудни. Това не е честно. Оръжие. Добре, си взем оръжията. И след това уейв ще изключи тази игра, че... Взе, че ми писа само да стрелям. О, не! Стига бе, пак ли това оръжие? Добре, повече няма да занимавам с тази игра. В какво правя бе? Escape, а после спе... Добре, то напуснахме. Reward. Имаме, значи... Auto Weapon Expert, добре. Така. Няма какво има на този там кран. В още един. Това нещо старо ли било, не знам. Извинявайте. Да си включим светофара на... Нищо. Нямаше голямо значение дали ще го направя на зелено, като се ударих и това ме спря. Добре, тук някакво по късмет се разминахме. Така, това тук, ако не се лъжа, е някакъв строеж, който е започнат и още не е довършен. Не стреляй. Не стреляй, че ченгетата ще дойдат. Добре, това какво е? Стъкло. 911, please state the nature of your emergency. Тихо бе! Добре, друг не посмя да се обади. Значи вече
научих как да си решавам проблема с полицията. О, катастрофа. 911, please state the nature of your emergency. Тихо бе! No, no, no. Блокари. Look, he's got a gun on him. I found them in. Oh my God. О, в това оръжие трябва някой да ми каже как да си го махна, че плаши хората само като хода. Ей, чистачо. 911, state your emergency, please. Jesus, there's some. Hello. I think I've lost a caller. 911, what is your emergency? Тихо! Кой се обади ще умре? Кой се обади ще умре? Please, no. 911, please state your emergency. Hello, Mary. He's shooting. Someone's shooting. Hello, are you still there? Hello? О! Накосам! 911, please state the nature of your emergency. Си взема играчка от тука и... Добре, добре. О, то път са двама. 911, please state your emergency. Yeah, there's some police car. Get the cops. All units, be advised. Squad is beginning CTOS scan for suspect. Не! Няма да ме хванете. Не и този път отново. Този епизод няма да ме... Господи мили. Не! Добре, направо си взимаме бърза кола. Squad, CTOS scan has located the suspect, distributing location now. Господи мили, 3... Copy that. A patrol car is en route to the suspect. 3 квадратчета ли? Тук не е с звездички, а с квадратчета май. Има и хеликоптер, което означава, че няма да си измъкна. Освен ако не се вкарам в някой гараж. О, добре го взех този завод. Така, да ми пречи. Ако не спете ме гоните, ще ви унищожа града. Добре, срендах се. Тук ще ме намерят. Иначе е добро място за скриване. О, помислих, че... Пази се, бе! Holy shit. Билборд! Трябваше да се хвърля през него. Опа, лоша новина! Колата ни. Стой, бе! Добре, взехме си кола и сега си измъкваме. Намерихме хапчета пак. Ние само хапчета намираме, защото сме наркомани. Добре, а този хеликоптер нещо да го хакна, да му... Как ти позволява да караш такова дъжовно време, бей? Това е опасно за живота. Ще се самоубият, за да ме хванат, господи мили. А то ми лагна. Тиди! Ай, стига, бе! Аз съм бил много добър, бе. Господи, то си спари. Добре, да видим какво ще стане, ако той... Добре, да се върне. That's the question you may get on the streets of Chicago as a new underground experience takes hold. Known as a digital trip, only one of these mind-altering experiences is currently available, but those in the know insist more will hit the streets very soon. Не го слушах това и не разбрах нищо. Накрая се заслушах само, но... Началото не разбрах какво каза. Дори ме колко ще издържиме без да се удараме. Не беше много. Добре, я да кара проме. Добре, само лекичко. И после много. Добре, защо патрулката така ми свети? Не, край умрях.
Добре, за малко. Майчице, мила. I see. Careful, pal. Искаш да те убия, бе, ей. Whoops. Добре, това е адски готино. Каква батерия ми пада? Нямам батерия на телефона ли, бе, стига. Добре, това беше всичко за този клип. Няма го правя много дълъг, защото нямам много време. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, сабскрайбвайте с мен, харесайте клипа. Не забравяйте да коментирате и да дадете един лайк. Благодаря, че с мен, си видим в следващия клип. Чао!